Този поздрав направен за Кирил патрона и за неговата кралица Силвия и за неговите два сина Ники и Коце. Кирил и Силвия за своите деца Ники и Коцето работиха ден и нощ, без почивка, без сън. Пари направиха спот и с труд Кирил и Силвия стигнаха далеч. През трудни дни не се предадоха. Животът ги научи, но те устояха. За семейството всичко дадоха. Това е силата, с която живея. Кирил има пари, има злато и коли, но най-богат е със своите деца Ники и Коцето. Разберете, това е неговото богатство. Тях се боря в живота, разберете. Кирил и Силвия видяха света и в добро, и лъжи. Научиха се кой до тях истински стои. Силвия до мене винаги била, през всичко минахме рамо до рамо. Не меря живота с злато и власт, а с любовта в очите на моите хора. Днес имам всичко, което съм искал, но най-ценното е това, което имам вкъщи.